Перуката, която ще ви представя днес, е от 100% натурална, висококачествена коса. Размерите на перуката са 44 см, 175 грама. Цветът е изсветлен и боядисан в светло-руз. Изработката е ръчна, като от вътрешната страна е с дишаща материя и две коланчета ластични за регулиране на големината спрямо вашата глава. Косата може да бъде третирана по всякакъв начин: боядисване, миене, постригване, както и топлинна обработка с преса, маша и сушуар. Както знаете, всяка руса коса има нужда от специални грижи, така и перуката ви трябва да бъде обгрижвана с висококачествени продукти, хидратиращи шампуани, маски и балсами, както и кремове за термозащита и оляна. Цялата колекция от нашите перуки може да откриете в сайта ни radulovi.com или на физическият ни обект в град Стара Загора, улица Цар Иван Шишман, 85Б. Очакваме!